Добър ден, казвам се Каринка Накова и съм изпълнителен директор на Общинската мрежа за енергийна ефективност и екоенергия. Работя за тази мрежа от нейното създаване вече 17 години. Мрежата работеше активно в областта на общинското енергийно планиране и продължава да работи, но сега се включи в инициативата Споразумение на кметовете. Работим като поддържаща структура, също така сме партньор и национален координатор по проекта Covalent Capacity. Във връзка с този проект се разработи платформа за обучение, която дава нов поглед към обучението по разработването на планове за действие за устойчива енергия. Разликата с вече съществуващите материали е, че е обърнато внимание на 8 основни теми, като по тези теми са обучени специални обучители, които работят с конкретни специалисти в тази област и по този начин помагат на българските общини. Платформата може да бъде намерена и в интернет на български език, с възможност за задаване на въпроси, за отговори и за допълнителна информация. 14 общини се включиха в този проект. Като много добър пример мога да посоча община Габрово, която е община пионер в областта на енергийната ефективност. Работи в тази област от 1995 година. Тази община се присъедини към споразумението на кметовете и в момента разработват своят план за действие за устойчива енергия. Но това, което е като добър пример за община Габрово, че те всяка година провеждат дни на интелигентната енергия и по този начин въвличат крайните потребители, населението, децата в дейностите, свързани с устойчивото използване на енергията и опазване на климата. За проекта като добър пример също така ще добавя, че той работи на 4 нива с представителите на общините. Той е насочен към ръководството на общините, към техническите специалисти, към отделите по комуникация и накрая и към крайните потребители, цялото население на общината, и по този начин помага на общините да работят устойчиво за своето енергийно бъдеще.